Ми да, радвам се, че победихме. Първа победа. Мисля, че трябваше да стане много по-рано, но явно на този етап това са ни възможностите. Все пак се радвам, че успяхме поне последния матч да зарадваме публиката и да победим. И била като десен бек, как се чувстваш на тази позиция? Ако кажеш, че се чувствам нормално, ще излъжа, така че налагаше се, просто нямаше хора на този пост и Любо Пенев реши да заложи на мен и така. Какво от тук нататък се питат всички за ЦСКА, какво ви обясняват на вас, ще има ли ЦСКА? Не знам, колкото знаете вие, толкова знам и аз. Ние научаваме новините от вас, от журналистите. Не знаем още заето какво ще е положението. Ще чакаме близките 2-3 дни. Поне така ни казаха, ще стане ясно. Ивайло Манджуков сутринта е бил при вас. Какво ви каза? Каза ни да изчакаме 2-3 дни. До вторник, сряда ще има развитие по около клуба изобщо. И каза да изчакаме 2-3 дни. Последните години всеки път беше тежко. Едни футболисти оставаха, други си тръгваха в най-трудните моменти, когато се казваше, че няма да има ЦСКА. Ти би ли останал на този етап? Какво мислиш? Имаш ли други варианти пред себе си за спасение? Не, за сега единствения ми вариант е, имам договор още една година с ЦСКА. Смятам, ако съм нужен на отбора и съм желан тук, ако има отбор, смятам да си го изпълня. И така, за момента не мисля за други предложения. Имам договор. Пак казвам, ако съм нужен тук, ще остана. Получи жълто етон, какво стана с тази ситуация и какво ще казвам, кога ще стане? Не искам да го коментирам, просто... Чакай се редът бъде. Не ми се коментира тази ситуация.